Най-вече с храна. И в зависимост от нуждата, от угаждане, търся някое тихо място. Ще излъжа, ако кажа, че не е паста. Паста? Да, всякаква италианска храна много обичам. Италия. Италия? Да. А нещо любимо в Италия имаш ли си? Като храна или? Не, като място, където би останала по-дълго време. Не съм я обиколила все още цялата. Мечтая да посетя Южна Италия. Да. И няма да я кажа. Защото много ме е срам. Историята е парижка и попаднах в един, как да кажа, необичаен бар. Но ще спра за тук, за да си остане неразказана история. Като изключим италианската храна, обичам много риба във всякакви форми. Може би без пържена. Кой е дескумрия? Не! Калмар. Пак говорим за храна. Всичко. Може би нещо на някой остров. С непозната храна бих си позволила всичко. Разбираш, да ти сервират някакви 100 милиона неща и да опитваш. Сейшелите. Ето, благодаря ти. Сейшелите. Там е много гадно. Море не ти харесва. Добре, давай, айде. Слънце, плаж и... Книга. Гледай си работата. Захтин. Какво искаш ти отговоря? Ако трябва да си говорим за асоциации, се сещам за един от най-брилянтните филми на света. Това е много субективно, според мен. Аз имам семейството, за което съм мечтала, за мен това е. Много е... Между другото е страшно ароматно. Ти помириса ли го? Днес опитах за първи път. Много са вкусни и сега всъщност те с кафето по принцип се пият, нали? Да, сутрин. Аз мисля, че е най-добре да се топнат. Нали? Правилно. Нали? Сигурно бях. Виж колко са. Просто са... Много са вкусни. Единственото нещо, което мога да ям абсолютно всеки ден, без въобще да ми омръзне, кое е според теб? Паста! Паста, дали? Окей. Се очи много интересно с какъв дресинг ще гледаш със салата. Това малко такава морска водичка, няма проблем. Напоследък се опитвам да добавям повече ванилия, да ми е по-сладко, по-ароматно. Истината е в човека, който пие виното. Може да си го запишеш.